Истинска трагедия. Наистина, вчера планинската спасителна служба публикува на страницата си във Фейсбук и предупреждение към всички любители на планината да наблюдават прогнозите за времето, които дават от Националния институт по метеорология и хидрология за подобни опасни явления. Говорим за мълни и грамотевични бури. Анастасия Стойчева сега е на пряката на линия от института, за да ни разкаже какво ни очаква днес. Предупреждение, разбира се, в аванс към всички онези, които планират да отидат на разходка в планината. Дано не се случва от подобни трагедии през следващите дни. Не знам обаче, Анастасия, и какви са прогнозите, дали такива опасни метеорологични явления се чакат и за днешния ден. Здравей! Здравейте! Искрени съчувствия към близките на хората, които са загинали. Винаги повтаряме, че когато има грамотевична дейност в планината, ходенето навън е много опасно. Това все пак зависи от нашата отговорност. До петък, включително в нашата страна, въздушната маса ще е неустойчива. Заради това проникване на малко по-хладен въздух, сравнително по-хладен въздух от северо-исток, което ще понижи температурите и ни отдалечи от тези горещини, от които страдахме дълго време, но пък води до развитие на мощна купаста дъждовна облачност, от която е съпроводена с всички от тези локални, интензивни грамотевици, валежи и всички онези опасни явления, за които се повтаряме, когато се развива мощна купаста дъждовна облачност. Днес, утре, с нов студен фронт, който от северо-запад ще вкара нова, по-различна въздушна маса, тази разлика във въздушната маса отново ще направи атмосферата над страната неустойчива и утрешния ден отново ще има пак по-мощни явления, по-интензивни явления в северо-западната половина от страната. Така че, когато се ходи в планината, наистина имайте пет на ум. Да. Сега да погледнем и към пожарите в Гърция, защото пък включихме Антон Чавдаров, който е на границата ни с Гърция. Там пожара от страна на Гърция така настъпва към България. Взети са уж всички мерки от страна на държавата. Очакват обаче хората там валежи, Анастасия. Ще се случи ли това през днешния ден? Ще помогне ли това? Да, днес, утре също. Ние имаме комуникация с хората, които отиват там. Част сме от този национален щаб и непрекъснато подаваме информация. Преди 5 минути изпратихме последната такава. Свързана е с това, че очакваме и в района да има валежи. Но те ще са с краткотраен характер. Няма да покрият целия район на Славянка. Все пак за сега с този североизточен вятър или почти тихо в ниската част на планината, няма как да се опасяваме от това, че огънят ще премине към нас. Но нека да отбележим, че четвъртък и петък, когато вятъра от северо-запад се усили, особено по билото, по високата част на планината, ще има повече вятър. Сега с северо-западния вятър по-скоро огънят трябва да се изнася на юго-исток, но все пак е хубаво да се наблюдава обстановката. Очакваме валежи и през трите дни от тук напред, най-много в четвъртък. Най-много в четвъртък. В кои райони? Защото в момента говорим само за района, който граничи с Гърция. А къде обаче другата за днес? Между другото, някъде четох, че пък за днешния ден в Централна България ще има валежи. Обявен е жълт код, ако не се лъжа. Да, нашия код е за много райони от страната. По-интензивни ще са явленията в следобедните часове. В много райони в Централна България, но не само в Централна България, в останалата част от страната. За утре също в северо-западната половина от страната пък имаме предупреждение от първа степен. Това все пак е предупреждение. Това не е обикновена прогноза, при която ще превали и прегърми. Ще има локални интензивни явления, за които трябва да имаме грижа, особено когато сме в планина. Сега като гледам картата за теб, тя всъщност е почти цялата в жълто отцветена. Исках обаче да попитам конкретно за тези по-сериозни проливни валежи. Обръщаш внимание, че това не е просто прогноза, а е предупреждение. Кои ще бъдат най-засегнатите райони, за да се готвят в крайна сметка и онези структури на държавата, които трябва да реагират не
само по време на случващото се метеорологично явление, мобилни валежи, но и да имат предвид в аванс за превенция, за някакви превентивни мерки. Като цяло, когато нашата страна не е чак толкова голяма, когато имаме понижение на температурите от северо-исток, реагират първо планините, планинските райони и след това конвекцията слиза и в равнинната част от страната. Така че с много голяма вероятност в Западна, в Централна България, в югоизточните райони срещу планинските, там отново ще има такива явления и през следващите дни. Добре, ако искаш... Нека да имаме предвид, че четвъртък, когато тръгне новия атмосферен фронт, ще имаме интензифициране на явленията и тогава пак очакваме доста значителни по количество локални валежи с гръмотевични бури. Добре, този прозорец от валежи, който ще имаме тази седмица, най-общо казано, колко дълго ще продължи? И това тъмно-червеното, което виждаме на картата за теб, ще плъзне ли в страната? Т.е. очаква ли ни нова гореща вълна след обилните валежи, които, казваш, пикът, може би ще наблюдаваме четвъртък тази седмица? Четвъртък. Валежите приключват в петък. От събота отново стабилизиране на въздушната маса, тъй като от запад атмосферното налягане ще се повиши. Отново баричен и термичен гребен ще се настани над Балканите. Но температурите за сега изглеждат, че ще бъдат до 33-38 градуса в този 5 градусов интервал в страната. Не се виждат до края на месеца температури надхвърлящи или достигащи 40 градуса. Добре, пропускаме ли нещо важно, понеже сме на финала на нашия разговор? Извън моите въпроси, има ли нещо много важно, което или искаш допълнително да споделиш, или да обобщиш на финала? А когато хората са в планината или искат да отидат в планината, нека първо да погледнат към прогнозата за времето. Ако не могат да се ориентират в купищата информация, която могат да намерят в социалните мрежи или където и да било, да влязат в нашата страница, да се обадят на телефона на дежурния синоптик, ако това е много важно за тях да решат дали да отидат или да се върнат, да не тръгват в планината, нека ползват всички възможности, които ни предлага съвременния свят. Много ти благодаря за тази информация. Надявам се наистина искрено да сме били полезни на нашите зрители, които ни гледат в момента. Поздрави на всички в Националния институт по метеорология и хидрология. Държим връзка, разбира се, с вас и подозирам, че до края на седмицата отново ще ви включим в ефира ни, защото е доста динамична ситуацията с оглед и метеорологичните условия. Уважаеми зрители, продължаваме напред. Сменяме леко темата.